Америка е изправена пред гражданска война. Това е последно време, което се тиражира. И естествено, това нещо се тиражира поради простата причина, че Доналд Тръмп бе обявен за виновен по всички отправени към него обвинения. На 11 юли ще стане ясно каква ще му е присъдата, колко ще лежи в затвора и прочие, но реакциите са просто много, много крайни. В Русия, разбира се, обърнаха внимание на това нещо, като казаха, че затварянето на най-популярния човек в страната зад решетките по подобен начин, с подобни обвинения, ще доведе до гражданска война в Америка и че това е една стъпка, една голяма стъпка, която щатите ще направят към тоталитаризма и че ще се озоват в него. Знаете, че Тръмп е широко подкрепен в щатите. Помните как протекоха последните избори, как Байдън бе избран. На неговата инаугурация 15 000 души, буквално 15 000 на армия, трябваше да пази Джо Байдън на неговото встъпване в длъжност като президент на щатите. Така че съвсем спокойно можем да кажем, че обществото е напълно раздвоено. Още повече, че на супер вторника, който беше по-рано тази година, Тръмп получи голямо доверие. А сега ще ви прочета някои от мненията, които вървят из американските медии относно този въпрос. Гражданската война току-що започна, вече не живеем в демокрация. От днес с тази фалшива осъдителна присъда срещу Тръмп, Америка вече не е Съединени щати. Смятам, че тези крайно радикално леви се опитват да започнат гражданска война. Черешката на върха, която ще предизвика гражданска война или трета световна. Всичко това са мнения на коментатори и анализатори от Съединените щати относно осъдителния процес към Тръмп. От руска страна пък казва, че щатите с такива действия се превръщат в абсолютно фашистка нация. Виждате колко са остри реакциите и няма как да иначе. Наистина е изключително опасно това, което се случва там по отношение на Съединените щати, защото това, което знаете, щатите са правили много пъти да предизвикват светни революции, граждански войни и така нататък, сега те са изправени пред такава опасност. Не знам дали нещо няма да се промени до 11 юли наистина, защото има време до тогава и считам, че може нещо да се измисли, за да се избегне нещо подобно, именно Тръмп да се окаже зад решетките. Да не говорим, че той самия каза, че ще се кандидатира за президент въпреки това. Така че виждате колко е скандална цялата ситуация в САЩ. След като Тръмп беше признат за виновен по всички 34 обвинения, той се оказа и първият президент на щатите, който е осъден. Разбира се, Тръмп ще обжалва и отрича, че е виновен по всички неща, за които е обвинен, и казва, че победата му през ноември ще бъде неговото отмъщение. Знаем позицията на Тръмп по отношение на войната в Украина, по отношение на европейските процеси, по отношение на това, че опитва да вкарва националистически политики. Им знаете за какво е мнението за емигрантите, за бежанците, така че той реално изключително много няма да се връзва на цялата риторика, която до сега до момента бе изграждана по отношение на Украина, по отношение на проблемите в Близкия изток. Пак казвам, бежанците, емигрантите. Наистина, ако Тръмп стане президент, аз считам, че наистина ще имаме една голяма смяна на курса на много от политическите, на много от геополитическите по-точно процеси. Сами знаете, че такива помощи за Украина от порядъка на 50-60 милиарда долара просто ще секнат. И тогава Украина, по отношение на нея, по отношение на тази война, сами разбирате колко дълго ще издържи. А да не говорим, че когато Европейския съюз види, че такава помощ не идва и не се оказва от Съединените щати, самата тя ще спре да заема тази проукраинска позиция, която заема към момента. Защото до сега всичко това е направлявано от Демократическата партия на САЩ,
Но дойдат ли републиканците на власт с Тръмп, смятам, че ще има завой на 180 градуса. Да не говорим, че в Тръмп личат и белези относно това, че той клони към илузиционизма по някакъв начин. Между другото, знаете, че по негово време щатите се отдръпнаха от Афганистан. Не се отвори нито един конфликт по времето на Тръмп. Така че, говоря за външен конфликт, нямаше цветна революция, нямаше провокирана гражданска война от страна на щатите. Самите щати не влязоха в никой с никой в пряк конфликт. Така че Тръмп е наистина изключително неудобен, защото всичко това, което се гради толкова години външно политически, сега просто ще трябва да бъде обърнато, пак казвам, 180 градуса, а това не е характерно за американската политика. Знаете, че американската политика по принцип е много праволинейна и независимо кой ще дойде на власт, те следват една права. Може да има леки отклонения, но правата е една. Сега нещата не стоят така, затова има и такива големи сътресения в американското общество. Да не говорим, че знаете вече какви места има в щатите, за каква голяма бедност. Има цели огромни квартали с десетки хиляди жители, които са наркозависими, така че те самите имат изключително големи проблеми вътре в пределите на Съединените щати. Да не говорим въобще за южната част и за мексиканския проблем, който имат. Там знаете, че има цели градове, където въобще не се говори английски. Това, което може да чуете, е само испанска реч. Така че щатите вътре си имат проблеми, които трябва да разрешават, и тук тяхната външно-политическа мощ малко отслабва и вече не тази, която бе, поради простата причина, че има голямо противостояние от страна на Русия и Китай. Ако вземете по-отделно Русия и Китай, разбира се, щатите имат по-голямо влияние и биха могли да се справят външно-политически и да си наложат влиянието над това на Русия и Китай. Но когато Русия и Китай, да не говорим, че те не са и сами, но когато тези основни играчи, Русия и Китай, действат в синхрон по паралелни процеси, за щатите става много трудно. Понеже Европа бе отслабена, или по-конкретно е да се каже отслабва на десетки години наред, сега се оказа така, че щатите нямат реален силен съюзник, на който да се доверят и да могат да налагат определени икономически и политически процеси. А сега да не говорим, че Китай и Русия, виждате какви регионални играчи се завъртат около тях. Разбира се, най-лесно е да хванем БРИКС и да го посочим за пример. Виждате Иран, Индия, Бразилия. Това са държави, които щатите вече не могат да отидат и да наложат своето мнение, своите искания. БРИКС някак си мина между капките, защото самия съюз той не е чак толкова нов. Той е създаден 2009 година и някакси 15 години на него не му се обръщаше кой знае колко сериозно внимание. Дори когато започна войната в Украина през 2022, пак никой не споменаваше БРИКС, никой не наблягаше на това кои са формалните или неформалните съюзници на Русия, както искате ги наречете. Но сега вече, след като съюза се увеличи, след като се сметна общото БВП на страните в него, изведнъж на много хора ни светна, че всъщност трябва да започнат да съпоставят БРИКС с G7, БРИКС с Европейския съюз и така нататък. Предпоставките за това БРИКС да надмине G7, Европейския съюз, то е Европейския съюз, сами знаете, че по БВП той е надминаван само от Китай. Единствено, да не говорим за останалите държави, е на лице. Тоест, това е един съюз с изключително голям потенциал, защото много държави, които са се чувствали по някакъв начин репресирани от щатите, потискани, налагало им се да приемат определени позиции, тъй като щатите са ги принудили, сега вече те виждат алтернатива. Те виждат алтернатива в лицето на Китай и Русия като лица на този съюз. И за щатите става много трудно. Пак казвам, европейската икономика, тя е много зависима. Тя е по-слаба от китайската, няма какво да се лъжим. Суровинно изостава изключително много от Русия. Европа просто е в изключително неизгодно положение, затова го имаме и целият евроскептицизъм. Защото
целият Европейски съюз се превръща, да не кажа, че вече се е превърнал, както се казва в политическата терминология, историческата терминология, puppet state. Тоест, кукла на конци. И жалко за Европа, и преди съм го казвал, но двете световни войни до това са довели Европа. Предстои да видим какво ще стане ноември месец с президентските избори в щатите. Мисля, че тогава ще започнем да се отговаряме на много въпроси. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.